Тънтейко. Хубаво по една страна. Айде! Ще го как този път, ама. Много късно почнах да гледам за чоха, че го вече накрая има проблем с леко с времето, разбираш, трябваше по-хубаво да захода. Сега виж този път, защото много си повервах, че натам всичко е окей. И всъщност се оказа, че това аз паднах за 10 секунди време. Я го виж на къде каца. Чакай да чохала ти показва друго ми. Чохала показва друго, ама Иво Геров знае откъде е каца, каквото да показва Чохала. Това е. Всички гледаме Чохала, Иво Геров каца.